Дали камбаната, ако може да ще стане и Индия. О, това става всеки за да. Ни председател. Може да отпаднем 4 мача по сега сме силни отбори. Абе да замисля да започваме. Искам първо да ви благодаря, че се озовахте на поканата на инициативен комитет, който иска да възстанови шосейното колоездене в нашия град. Искам тук да кажа, че ние не възстановяваме клубът, който съществуваше до сега, той е съвсем отделен. Ние ще се опитаме да учредим нов клуб. Само искам да припомня два факта, че беше малко странно, че в нашия град, в който се е учредил първия колездачно дружество 1902 година, до сега нямаше, а също победителът от първата обиколка на България 1924 година също е от нашия град. За да... Сядайте! Тръпнете си и столови насам. Тая масичка може да пити. За да имаме колездачен клуб, какво трябва да се направи? Трябва да се регистрира със съдебна регистрация юридическо лице с нестопанска цел. За да се регистрира това юридическо лице, какво ние трябва да направим? Нашето събрание, което може да се нарече вече учредително събрание, да избере председател на бъдещия клуб и управителен съвет. Управителният съвет може да бъде от 3 до 7 човека и да се разгледа устав. Устава също трябва да бъде приложен в съда и управителният съвет трябва да представи необходимите документи.